Ние ще играем от тази игра, която не знам как се казва, защото играе за пръв път. Умрях. Но иначе играта е яка. И без реклама. Скала. Аз рибте, гладна съм. Така рибките. Тази била вкусна. Искам още такива. Не. Искам такова. Век. Знаете, потескали. И те си са вкусни, да. Да видим звука как е. Вай, силен е. И така съм намаля. Беше се чувам добре. Тази рибка е си вкусна. Супа. Още не се останах в играта. Иначе е яко. Имам много монети. Трябва да ям повече. И аз повече. Тези бяха хрупкави като яйца. Не, яйцата не са хрупкави. Чакай да измисля. Тези бяха хрупкави като пъртени картофки, да, за колата. Оп! Извънш. Надолу. Ще се закъва, няма който е така. Как да влезна? Как? Да се диктане, но да се лете. Ох, не. Гадост. Това кръгто нещо е. Усетно ли е? Вкусно. Вкусно. Рибке, искам те, рибке. Бе, рибке, къде си? Рибке. Докато се намеря, ще ям рибке. Рибке, ела. Ела тук. Докато помираш. Играю, так полетела, слетела. Не. Сын. Тряпку. Где сын? Не разбираю. Если принесем бы такая. Не, принесем вратам. Такая. Закрыли бирку. Лодката си умръс малко. Ама ще ме издадат. Там завърши. Не, избягахте ми.
ме, чакайте да вися, моля вися. Аз съм джентълмил. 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 Аз съм джентълмен. Трябва да вися. Умрях пък. Аз съм джентълмен. Трябва да висям. Трябва. Не, наистина трябва. Рибки, ела бе. Елате ми тука. Елате ми тука. Елате ми тука. На покука. Айде, пак ли така замръзна? Не да мръ пак в лодката. Ех, не мисля, че това потъна в лодката. Се зви. Браво. Много пари се зви. Така, това точно много яко. Да играт иначе и яка, макар че да не мога да играе, но е яка. Да, нещо такова. Не, просто взявам нещо. Сега ще иска да бъде. Що защото съм построил вас? И 40 секунди съм тук. Видео се или съм видял, не съм видял. Не, стенки. Домера в лодката. Домер в лодката. Дай. Къде е тази лодка? Тя няма. Ето домера. Хайде, умирай. Така. Умрях тук. Така не става вече да играем. Деснах. Рибки ме дразнят, имам мамят. Рибки, ела да те взема, аз съм джентълмен. Стига ти капан беше, нали? Аз им долу. Къде сте, рибки? Аха. Къде си? Къде си? Не мога да взем. Зелените са вкусни. Искам ви. Вижте малки, хрупкави. Не те стават. Къде са скрихте бе? Стига. Докато ви хващам и ям друг. Не искам да го питам. Вече ям много. И за малко да ви взем зеленото. Къде си в лодката? Така ли? Или пък не? В лодката. Така.
Дивно по-лесно. В лодката, в лодката, в лодката, в лодката, отивайте в лодката. Амири, в лодката. Не? Къде е лодката? Лодката? Няма ли? Сега няма никой да му види да ме изяде. Приятелите си ме вземат и си ме ядат. И това беше всичко от мен. Ако ви харесва, абонирайте се, харесайте.